contest 2026 is Дара пред БНТ за победата на Евровизия по пътя към международна кариера и мечтата да има дом на артистите в България. Малко като на филм се почувствах. Кукерите бяха там, което за мен беше най-голямото щастие. Вълната Бангаранга. Доналд Тръмп с ново предупреждение към Иран. Цените на петрола вървят нагоре. Добър ден! С обедната емисия по света и у нас. Еуфорията. İyi günler sayın seyirciler. Bulgaristan tarihinin ilk Eurovision şarkı yarışması başarısını kutluyor. Şarkıcımız Dara Viyana'da hafta sonu Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, в което въпросите засягат всички. Здравейте! Новият парламент започна работа и избра председател още в първия работен ден. Здравейте! Вие гледате Светът и ние, за това светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за европейската сигурност в условия на кризи и войни. Ще видите и Добро утро! Денят започва. Първи сме в 5:55. Нашето време е споделено с вас. Добро утро и от мен. Екатерина Костова е редактор на този ефир. Албена Колчакова е продуцент. Темите ни накратко.
само ден преди 24 май и най-обичания български празник. Здравейте от ефира на Българската национална телевизия с делови сюжети, с радостта от победата на Даране. Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути, 22 мая и бързам много, за да поемем на традиционната ни обиколка, инспекция или почти на България. Днес екипите ни са в Лясковец, село Пиперков, Чифлик, село Горни. Добър вечер, вие сте с интервюто, аз съм Иво Никодимов. Новите управляващи от Прогресивна България веднага след клетвата на правителството заявиха Привет на всички, които очакват бразди. В навечерието на 24 май ще усетим пулса на едно... Здравейте и честит празник! Денят, в който почитаме светите братя Кирил и Методий, българската азбука, просвета и култура и славянската книжовност. Има защо да отдаваме тази почит. На фона на всекидневните ни проблеми и Преди 18 години България допусна заменките кон за кокошка. Златото, вечният символ на сигурност, започва ли да губи блясъка си? Не, разбира се, никога не е губил блясъка си златото. След рекордните върхове обаче, цената му леко отстъпва. Временна корекция или сигнал за по-голямо брат е това. Това е темата в... Госпожи и господа, струва ми се, Флора е дошла с роклята си от бала. Моля те, стани, изправи се да видим тази красота. Защо да си Тя все още е актуална, Флора, все пак. Става ли за нещо? Да, става, завърти се, така хубаво да те видят. Много е красива, много ми харесва. Много се радвам. Не, много. То пера такива, гледай, лъскав клас, много обичам така. Ами, много ми харесва. Лъскав? Опитала съм се.
съботния следобед вие сте с предаването от първия ред. В него ви показваме всичко най-интересно, което се случва на сцената на Софийската национална. България е банга-ранга. Поздравления за Дара, за всички замесени в тази победа, която постигнахме с точки, скъпи приятели. Започва Арена Спорт по един необичаен начин, с нещо, което наистина сигурен съм ни кара да се чувства. Добър вечер, започват спортните новини на Българската национална телевизия. И какво му е доброто? Александър Везенков и Олимпиакос покориха Евролигата. Гръцкият град спечели титлата в най-престижния баскетболен турнир.